Как е възможно самолет с над 100 души на борда просто да изчезне? Без сигнал, без отломки, без следа. И това не е единственият случай. Знаете ли кое е най-страшното нещо на нашия свят? Не са чудовищата под леглото, нито призраците от филмите на ужасите. Най-страшното е неизвестността. Океаните покриват над 70% от планетата ни, а небето над нас е безкрайно. Въпреки всичките ни сателити, радари и модерни технологии, понякога огромни машини, пътнически самолети и масивни кораби просто изчезват. Буквално се изпаряват, сякаш никога не са съществували, отнасяйки със себе си тайните на стотици човешки животи. В предишни видеа вече говорихме за мистерията с малайзийския полет MH370, за съдбата на Амелия Еърхарт и за призрачният кораб USS Cyclops. Днес обаче ще се гмурнем в архивите, за да извадим 10 други спиращи дъха случая, които до ден днешен остават без отговор. Пригответе се, защото днес ще говорим за топ 10 най-мистериозни изчезвания на самолети и кораби. Ударете по един лайк, абонирайте се за канала и нека да започваме! Започваме нашата класация с една трагедия, която се разиграва не над безкрайен океан, а буквално в задния двор на Америка, над езерото Мичиган. На 23 юни 1950 г. полет 2501 на Northwest Orient Airlines извършва рутинен курс от Ню Йорк до Сиатъл. На борда на 4-моторния Douglas DC-4 има 58 души, 55 пътници и 3 членове на екипажа. По това време това е най-смъртоносната катастрофа в историята на американската гражданска авиация, но най-страшното тепърва предстои. Самолетът е пилотиран от опитният капитан Робърт Линд. Докато наближават езерото Мичиган, метеорологичните условия рязко се влошават. Пред тях се издига масивна стена от буреносни облаци, светкавици разцепват небето. В 23 часа и 13 минути вечерта капитан Линд се свързва с въздушния контрол и иска разрешение да се снижи на 2500 фута, най-вероятно за да избегне турбуленцията. Искането му е отказано поради друг трафик в района. Минути по-късно радиото замлъква завинаги, а полет 2501 просто изчезва от радарните екрани. На следващата сутрин започва мащабно търсене. Намерени са само дребни отломки, парчета тапицерия, човешки останки и едно одеяло с логото на авиокомпанията, плаващи на повърхността. Но основният фюзелаж на самолета, както и телата на пътниците, липсват. Десетилетия наред експедиции, включително такива спонсорирани от известният писател и изследовател Клайв Каслър, претърсват дъното на езерото с сонари. До ден днешен, 70 години по-късно, останките на полет 2501 не са открити. Как е възможно цял пътнически самолет да се изпари в едно сладководно езеро? Номер 9 ни отвежда в топлите води на Южния Пасифик и ни изправя пред класическа морска мистерия в стил Мари Селест. МВ Джоита е малък, но изключително здрав търговски кораб, смятан на практика за непотопяем заради изолацията от корк в корпуса му. През октомври 1955 г. той отплава от Самоа към островите Токелао с 25 души на борда, екипаж и пътници, включително правителствен служител и лекар. Пътуването е трябвало да отнеме около 2 дни. След като корабът не пристига по график, е организирано масивно въздушно и морско издирване, но без резултат. Цели 5 седмици по-късно друг кораб се натъква на Джоита. Гледката е вледеняваща. Корабът е силно наклонен, полунаводнен, но все още се държи на повърхността. На борда обаче няма нито една жива душа. Следователите откриват зловещи детайли. Радиото е настроено на международната честота за бедствие, но кабелите му са повредени. 3 спасителни лодки липсват. На палубата са намерени окървавени бинтове и лекарска чанта, принадлежаща на лекаря на борда. Товарът, както и личните вещи на пътниците, са непокътнати, което изключва пиратско нападение. Защо 25 души биха напуснали кораб, който очевидно не потъва, за да се качат на малки лодки в открития океан? Дали са се паникьосали от наводняването на машинното отделение или е имало бунт? Останки от тези хора никога не са намерени. Преместваме се към номер 8 и една от най-скъпите и странни загадки в историята на авиацията. На 30 януаря 1979 г. товарен Boeing 707 на бразилската авиокомпания Varig излита от летище Нарита в Токио с дестинация Рио де Жанейро. Командир на полета е капитан Жилберто Араухо да Силва.
Човек, който вече е оцелял в жестока самолетна катастрофа край Париж няколко години по-рано. Този път обаче съдбата има други планове. Самолетът пренася нещо много специфично и изключително ценно. 153 оригинални картини на известният японско-бразилски художник Манабу Мабе, оценени на над 1,2 милиона долара по онова време, което днес би било многократно повече. Само 30 минути след излитането, докато лети над Тихия океан, капитанът предава рутинно съобщение. Това е последният път, когато някой чува за полет 967. Последвалото 6-месечно издирване не открива нито едно петно гориво, нито една отломка, нито една картина. Мистерията ражда невероятни теории. Някои смятат, че заради ценния товар самолетът е бил похитен от пирати или дори свален от съветски изтребители, тъй като е възможно случайно да е навлязал във въздушното им пространство. Най-вероятната техническа хипотеза е внезапна разхерметизация, при която екипажът е загубил съзнание, а самолетът е летял на автопилот, докато горивото не е свършило, разбивайки се дълбоко в океана. Но липсата на каквито и да е следи оставя случаят отворен. Под номер 7 е случай, който звучи сякаш е излязъл директно от сериал като досиетата Хикс. В разгара на студената война на 23 ноември 1953 г. американските радарни оператори засичат неидентифициран обект над езерото Супириър, близо до границата с Канада. Военно-въздушните сили веднага вдигат по тревога изтребител-прехващач F-89 Scorpion, пилотиран от лейтенант Феликс Монкла с радарен оператор Робърт Уилсън. Задачата им е проста – да проверят какъв е този обект. Времето е мрачно и снежно. Наземният контрол насочва изтребителя към целта. Според официалните данни, операторите на радара в базата наблюдават със затаен дъх как точката на F-89 се приближава все повече до неидентифицираният обект. Изведнъж двете точки на екрана се сливат в една и тогава точката просто изчезва. Радарът остава празен. Няма връзка по радиото. Американски и канадски спасителни екипи веднага започват търсене в ледените води на езерото Супириър. Не намират абсолютно нищо. Военните първоначално твърдят, че обектът е бил канадски граждански самолет, който се е отклонил от курса си, а изтребителят е катастрофирал заради лошото време. Канада обаче категорично отрича техен самолет да е бил в района. Изчезването на лейтенант Монкла и неговият самолет се превръща в един от най-цитираните случаи в уфологията. Бил ли е изтребителят погълнат от НЛО? И до днес дъното на езерото не е върнало отломките на F-89. Номер 6 е запазен за един от най-опасните товари, които човек може да превозва по вода. SS Marine Sulphur Queen е бивш военен танкер от Втората световна война, преустроен да пренася разтопена сяра. Представете си огромен метален съд, пълен с хиляди тонове кипяща, бълваща токсични газове течност, поддържана на температура от 135 градуса по Целзий. През февруари 1963 г. корабът отплава от Бемонт, Тексас, към Норфолк, Вирджиния с 39 души екипаж. На 4 февруари корабът изпраща рутинно радиосъобщение, докато се намира близо до бреговете на Флорида. След това пълно радиомълчание. Когато корабът не пристига в Норфолк, бреговата охрана започва търсене. След няколко дни са открити само спасителни жилетки, няколко отломки и счупено гребло. Нито едно тяло не е намерено. Какво се е случило? Разследването разкрива смразяващи факти за състоянието на кораба. Корпусът е бил силно корозирал, имало е чести пожари в изолацията около резервоарите с сяра. Според експертите има няколко сценария. Внезапна експлозия на серните изпарения, която е разцепила кораба на две. Масивно структурно разрушение поради лошото състояние на корпуса или корабът просто се е преобърнал в силна буря, погребвайки екипажа по тонове вряща сяра. Изчезването на Sulphur Queen се смята за едно от ключовите събития, изградили легендата за Бермудския триъгълник, въпреки че причините вероятно са били чисто технически. Навлизаме в топ 5 с един случай, в който над 100 души просто изчезват в нищото, без абсолютно никаква следа. Годината е 1962. Полет 739 на компанията Flying Tiger Line изпълнява свръхсекретна мисия за американската армия.
На борда на масивния самолет Lockheed Super Constellation се намират 93 американски войници, пътуващи към Южен Виетнам, и 14 членове на екипажа, общо 107 души. Полетът тръгва от базата в Гуам към Филипините. Метеорологичните условия са перфектни, ясно небе, спокоен океан. И въпреки това самолетът никога не пристига в Филипините. Не е подаден сигнал Mayday, не е имало индикация за проблеми. Американската армия организира едно от най-мащабните издирвания в историята. Над 500 000 квадратни километра океан са претърсени. Резултатът е нулев. Единствената следа идва от екипажа на либерийски петролен танкер, който съобщава, че същата нощ са видели ярка светлина в небето, последвана от 2 червени огнени топки, падащи към океана с различна скорост. Това подсказва възможна експлозия във въздуха. Но какво я е причинило? Саботаж, бомба на борда? Тъй като мисията е била секретна, теориите на конспирацията процъфтяват. До ден днешен съдбата на тези 107 мъже остава абсолютно неизвестна, а имената им дълго време не са били добавени към мемориалите на Виетнамската война заради секретния статут на мисията. Номер 4 ни отвежда високо в заснежените върхове на Андите. На 2 август 1947 г. британският пътнически самолет Stardust, модел Avro Lancastrian, лети от Буенос Айрес към Сантяго, Чили. На борда има 6 пътници и 5 души екипаж. Този случай остава в историята не само заради самото изчезване, но и заради едно от най-странните и криптирани последни съобщения в авиацията. Докато прелита над огромните планински масиви, радистът на самолета изпраща морзов код до летището в Сантяго, съобщавайки, че ще кацнат след 4 минути. Накрая на съобщението обаче той изпраща странната дума «Стендек». Радистът в Сантяго не разбира и моли за повторение. От самолета изпращат думата «Стендек» още 2 пъти, много бързо и ясно. След това радиовръзката прекъсва за винаги. Самолетът не пристига. Цели 50 години Stardust липсва. Половин век хората се чудят какво означава Стендек анаграма. Код за НЛО, тайно послание за саботаж. Едва през 1998 година алпинисти откриват замръзнали отломки от самолета в един ледник в Андите. Разследването показва, че самолетът е попаднал в мощен въздушен поток или така нареченият Jetstream, за който пилотите тогава не са знаели. Те са мислили, че са преминали планините, започнали със снижение, но реално са се забили директно в ледника. Ударът е предизвикал лавина, която мигновено ги е погребала за 50 години. А какво означава Стендек? Най-вероятната теория днес е, че поради хипоксия или стрес, радистът е изпратил грешно раздалечени морзови знаци за очаквано време на пристигане или разбрано. Стигаме до номер 3 и един кораб, чието име може би ви е познато от киното. Във филма на Стивън Спилбърг «Близки срещи от третия вид» корабът SS Котопакси е открит в пустинята Гоби, захвърлен там от извънземни. В реалността обаче историята му е малко по-различна, но не по-малко мистериозна. На 29 ноември 1925 г. товарният параход SS Котопакси отплава от Чарлстън, Южна Каролина, към Хавана, Куба, с товар от въглища и екипаж от 32 души. 2 дни по-късно, на 1 декември, корабът подава сигнал за бедствие, съобщавайки, че се намира в тежка тропическа буря и че трюмовете му се пълнят с вода. След този сигнал Котопакси изчезва без следа. Издирването не дава никакъв резултат и случаят бързо става една от най-известните жертви на легендата за Бермудския триъгълник. Как може 118 метров железен звяр да изчезне без нито една отломка на повърхността? Мистерията продължава почти 100 години, докато през 2020 година екип от морски археолози и изследователи не успява да идентифицира една конкретна останка край бреговете на Сейнт Огастин, Флорида, известна сред водолазите като Мечока. Оказва се, че това са именно останките на Котопакси. Историците откриват записки от онова време, които показват, че капаците на товарните отделения са били в лошо състояние. Когато бурята е ударила, водата просто е нахлула вътре и корабът е потънал изключително бързо. Въпреки че днес знаем къде е, десетилетията на неизвестност и митът около него му отреждат челно място в нашата класация.
На крачка от първото място сме с номер 2. Корабът, който справо е наричан австралийският Титаник. СС Waratah е огромен луксозен пътнически и товарен лайнер, смятан за върха на инженерната мисъл на своето време. През юли 1909 година той извършва второто си плаване от Сидни за Лондон. След спирка в Дърбан, Южна Африка, корабът отплава към Кейптаун с 211 души на борда. Никога повече не достига сушата. По време на престоя в Дърбан се случва нещо изключително странно. Един от пътниците, опитен пътешественик на име Клод Сойер, имал зловещи сънища. Той сънувал рицар в броня, покрита с кръв, който размахвал меч и викал името на кораба. Сойер бил толкова ужасен и имал такова лошо предчувствие за стабилността на кораба, че слязал в Дърбан и отказал да продължи пътуването си. И това решение спасява живота му. Малко след отплаването от Дърбан, Waratah се сблъсква с едно от най-свирепите течения и бури в Индийския океан. Друг кораб го забелязва за кратко да се бори с огромните вълни, след което Waratah изчезва в мъглата. Въпреки месеците на издирване и множество фалшиви сигнали, не е намерена нито една спасителна лодка, нито едно тяло и нито една дъска. Най-популярната теория е, че дизайнът на кораба го е превърнал в твърде тежък в горната си част. Когато е бил ударен от вълна убиец, той просто се е преобърнал мигновенно, без да остави време на екипажа дори да реагира. Въпреки многобройните сонарни експедиции през 21 век, гробницата на 211 души на СС Waratah остава неоткрита. И стигаме до номер 1. Най-известното, най-зловещото и най-мистериозно изчезване в историята на авиацията. Случаят, който буквално създава легендата за Бермудския триъгълник. Не говорим за изчезването на един самолет. Говорим за изчезването на цели 6. Датата е 5 декември 1945 година, Форт Лодърдейл, Флорида. Група от 5 торпедоносни бомбардировача Grumman TBM Avenger, известна като Полет 19, излита за рутинно тренировъчно упражнение над Атлантическият океан. На борда има общо 14 мъже. Водач на ескадрилата е лейтенант Чарлз Тейлър, опитен пилот. Всичко върви по план, докато Тейлър не съобщава по радиото, че и двата му компаса не работят и не знае къде се намира. В радиосъобщенията се усеща паника. Не знаем коя посока е запад. Всичко изглежда грешно. Дори океанът изглежда различно. Вместо да се насочат към Флорида, обърканият Тейлър води ескадрилата все по-навътре в открития океан. С настъпването на вечерта и влошаването на времето, радиото започва да пръщи. Последното съобщение от Тейлър е смразяващо. Ще летим докато не паднем под 10 галона гориво. Когато първият самолет падне под 10 галона, всички слизаме заедно. След това тишина. Но кошмарът не свършва до тук. Военните веднага изпращат спасителен хидроплан PBM Mariner с 13 души екипаж, за да търси Полет 19. Само 20 минути след излитането, спасителният самолет също изчезва от радарите. Кораб в района съобщава за огромна експлозия в небето. В рамките на няколко часа 27 души и 6 самолета изчезват безследно. Официалният доклад на военно-морските сили по-късно гласи, че причината е неизвестна, сякаш са отлетяли на Марс. И до днес, въпреки че са открити десетки други потънали самолети в района, нито един от истинските авенджери на Полет 19 не е идентифициран. Тези 10 истории са мрачно напомняне за това колко малки сме всъщност пред лицето на природата. Въпреки целият ни технологичен напредък, океанът запазва своите тайни с ледена хватка. Кой от тези случаи ви се стори най-зловещ? Мислите ли, че някога ще открием отломките на Полет 19 или че ще разберем какво наистина се е случило на призрачния кораб Джудита? Напишете ми вашето мнение долу в коментарите. Ударете един лайк на видеото, абонирайте се за канала с камбанката, за да не изпускате следващите дози мистерия. Благодаря ви, че бяхме заедно. Пазете се и до скоро!